Балканско утро. Събуди ме песен от птиче гнездо. Балканът се протегна след нощен покой. Мъглите се вдигат, денят просветлява. Минутка застой ме впечатлява. Тревата е свежа, росата блести, ухайна билки на нежни треви, слънцето бавно над билото гледа, по очите ми слиза, прегръдка ме взема. Дърветата будни с вятъра пляскат, реката се смее, потоците скачат, аз като дете с боси нозе, радост се излива от моето сърце. И цялата планина от върха до листо е песен, е приказка, е живо платно. О, какво щастие е точно сега да съм тук, да съм жива, да съм част от това.